Здравейте хора, днес ще играем 3 футболни чаленджа, като първо започна сцена на горни гради, кросбар чалендж. Вторият ще го измислим и третият ще измислим. Първият е целене на горни гради, кросбар чалендж. Така. Ай бе. Дано да оцеля, моля ти. Да, нига. Пъгнала фаганига. По-бързо бе. Майнига. Пъгнага фаганига. Ред на светло. Не можеш! Кросбар чалендж! Турка, ти си арти. Ти си гонител. Правихме преди малко още едно клипче, но понеже нямах достатъчно памет, го изтрих, сега ще правим нов с повече памет. Оцели бе! Оцели бе! И ще продължим! Оцеляхме, оцелиш си сметаняк. Аре! Сметаняк, такъв! Започва втория чалендж, който ще бъде Рики. Аз съм първи. Миналия път ти беше. Ти беше оттам. Ред на светло. Сега светло първи. Победителят на двамата ще играе с ония там, който е сметаняк. Ти? Мамка му. Аз съм трети винаги. То си не, брат. То си не. Ай бе! Мангалче. Чако въртам наш по мангалчето. Вярно ли? Сега трътката ще вкара. Та пак да едеш трътка с плас. Ай. Тики. Хора, почти се е стъмнило, така че да побързаме. Аз отивам да гониш. След сега е моя ред. Победителя ще играе с тебе. Извинете. Забих си какъв. Аз съм Пиер Севеник Обамаяк. Ти кой си? Никой. Това е Свет. Това е Кой Свет. си аз? Не бе, ти. Кой си? Роналдо. Добре, аз съм Пиер Севеник Обамаяк. Любимия ми футболист след Меси. Както виждате, нощ и трябва побързаме, защото луната почти изгря цялата. За малко! Да нинджа! Табаско! Аре, Меси! Не, Обамаяк. Той ми е вторият любим футболист. А на мен ми е първия Роналдо. На мен ми е първия Меси и вторият този. Пиер Севеник Обамаяк и третият Неймар. Винтаджията. Росен. Росен вкара! Фрикик! What the фрикик? На който е ясно, че няма да вкарам. Тогава ще бият по-близо. Могат се господи дано да вкарам. Дано да вкара. Ще му ръча с шей. Няма да то. Ти само не би на крил. Фак! Motherfucker Jigs, man, I'll be stable. Пурко! Пурко, аре бе! Сега! Чакай ма! Го зашивам от първия път. Ще го заши! Глас си кривака, човек! Карът си, махнет! Ще се стъмни вече по-бързо. Не, че ни пречи да играем и в тъмното, но на камерата няма да се вижда. То не, че сега се вижда хубаво. Виж, там луната е като някаква звезда, падаща звезда. Давай бе, смотан! Ай, Светло, заши го! И печела! И да почнем третия. Няма скоро да ми покажеш. Ти си едно питиче пред вратата, бе, смотан! Аре, би му на високо, бе!
Ще има едно бразиленце и Учени ще вкарвам бразилета. да почваме третия чалендж, да ви бия и да си тръгваме. Аре, мисля ми остава. Не вей! Аре сега го заши в горните ъгли, набие един боц. Не, сега го шия. Аз само с пуркули се занимавам. Да, само с него се занимаваш, мога си нагоре. Аре сега. Алекс, би от по-близо и го заши. Оттам дето е дуспата. Би оттам дето е дуспата. Там жени се. Ми той без това няма сила. Удар! И И какъв пропуск. Бие един боц и го заши и то, бе. Добре, бе. Ма ти ще ми викаш буцар. Нема, обещавам. Не, че аз не винаги бия с боц. По принцип аз винаги бия боц. Нема без боц. Гледай го! Пауц! Англиче! И аз побеждавам и втория чалендж. Започваме третият, който какъв ще бъде. Къде ще бъде? Волей чалендж. Не! Дуспи с задни ножици и странични, на който аз ще ви бия със сигурност. Защото съм много добър. Започваме. Дуспи с задни ножици и странични. Моята ще бъде странична, разкарай се от кадъра. Чупи си ръката. Ще спираме се малко. Нещо на него му се лежи на него. Ред на светло. Сега ще правя негодни задни и странични, защото преди малко се ударих много ръката и само боли. Имам шанс. Има шанс. Ако не вкара, Светло печели. Ако те вкара, още играе. Ще правя, че не годи, защото заболе ръката. Да! Светло бие. Ще му дам повторение, защото си удари кръка. Аре, Светло ма би. И така, хора, това ми за днешния епизод. Ако ви харесва това клипче, харесайте го. Оставете по едно клипче, по един коментар, извинете. Махни си ръцете от кадър, така. И, както казах, това е кредит за нас. И ако искате още клипа, абонирайте се, споделите с приятели и довиждане.